Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Очаква се днес да стане ясно кои от мерките, свързани с коронавируса, ще бъдат разхлабени. В началото на следващата седмица ще бъде обявено кога точно тръгват на училище 7, 8 и 12 клас. Това заяви просветният министър Красимир Вълчев. Те ще се редуват на две седмици с другите ученици. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди позицията си, че ако няма покачване на заболеваемостта, от 18 февруари ще отворят ресторанти и молове. А ако тенденцията се запази, две седмици след това ще могат да отворят и нощните заведения. Ресторантьорите от своя страна се заканиха, въпреки решението на правителството, да отворят от 1 февруари. Какви са варианти за охлабване на мерките в отделни региони, където вече заболеваемостта е ниска? Имаше такива предложения, които бяха обсъдени с колегите от Здравен контрол. Също така бяха предложени от представители на Министерство на образованието. Ние ги разискахме много дълго време. В крайна сметка стигнахме до варианта, който ви казах. Тъй като вече нямаме разпространение на заболяването, което да е на определени места, така нареченото клъстърно разпространение. Имаме дифузно разпространение на заболяването. Запазва се положителната тенденция за повече излекувани от новозаразени с коронавирус в страната. 482 са новите случаи при направени 8057 проби. Това означава, че 6% от направените тестове са положителни. Излекуваните са 4600, а битката с болестта са изгубили 37 души. В болница са 3220. Броят на вакцинираните българи е вече 24127. За последното денонощие 1901. Български граждани не сред загиналите при взрива в Мадрид, съобщиха от Министерството на външните работи. По информация на БНР, 47-годишният мъж е минавал случайно покрай сградата. Вице-президентът на регионалното правителство заяви, че двама минувачи са загинали. Третата жертва е 35-годишен испанец, електротехник. Той е дошъл да помогне при ремонта на газовия котел, който бил повреден. Експлозията, причинена от изтичането на газ, срути няколко етажа на сграда, която принадлежи на католическата църква. В нея се раздавала топла храна за бедните. 11 души са ранени, някои от които сериозно. Още в първите си часове, като президент Джо Байден подписа 15 указа, с които направи стъпки към радикални промени във външната и вътрешната политика на Съединените американски щати. Новият американски президент подписа връщането на страната в Парижкото споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените щати на граждани от някои страни. Байден сложи подписа и върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението за строителството на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски в федералните институции за 100 дни. Накрая ограничение за движението по пътищата на някои места у нас. Заради монтаж на ограничителни системи, карайте внимателно от 9 до 16 часа днес по магистрала Тракия между 36-я и 38-я километър в посока Бургас и между 43-я и 45-я километър в посока София. Движението по автомагистрала Марица в участъка Свиленград, гранично контролно пропускателен пункт Капитан Андреево от 93-я до 104-я километър е пренасочено двупосочно в платното посока Капитан Андреево. Има ремонт на платното за София. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.